Градският и полският мишок. Веднъж градският мишок отишъл на гости на свой приятел, който живеел в полето. Домакинът го нагостил с царевица, грозди и ябълки. Но градският мишок не харесал тази обикновена храна. Затова казал: ела ми и ти на гости, да видиш как добре си живея. Полският мишок приел на драго сърце, но щом пристигнал в града, се ужасил от невъобразимия шум и обърканото движение. Едва стигнал до голямата къща на градския мишок. Ела с мен вътре, поканил го домакинът. Двамата влезли в един килер, претъпкан с лакомства, но тък му започнали да се хранят и се появил стопанинът на къщата с голяма метла в ръка. Той извикал: ей, сега ще ви хвана, крадци нахални! Мишоците се втурнали да бягат със все сила. Когато се озовали на сигурно място, градския мишок рекал: хайде да отидем в друга къща с по-вкусна храна. Но полският мишок отвърнал: предпочитам да се прибера в къщи. Храната в полето е обикновена, но живеем в мир и спокойствие. Поука: да се живее скромно, но спокойно е за предпочитане пред живот в изобилие, но и в страх.